Здравейте, уважаеми зрители от Дома на традициите в село Старо Железаре. Днес предстои да видите втората част от серията Ястия, заснети тук от екипа на фолклорна трапеза. Припомням, посрещнати бяхме от певиците от групата за автентичен фолклор към читалище Тодор Пашкул с художествен ръководител Минка Плювкова. Миналия път видяхте как в село Старо Железаре приготвят пита слънце, шарена сол, фасул на гъсто и клинка. Днес сценарият включва баница на розички, копривена каша и мръвки с ориз и зеле. Да започнем с баницата. Добър ден! Сега баница на розички. Най-напред присяваме брашното. Като пресявате брашното, да кажете и другите продукти, които ще ползвате. Другите продукти, това са 4 яйца, една чайна лъжичка сол обикновена, един пакет масло, една мая купчи, около 250 грама прясно млеко и около 1 кг брашно, приблизително. И към 800 грама захар за сироп, и към 1 литър вода. Защо я оформяте на розички? Ами така е, по-красива изглежда и съм я представила в град Кесар и съм получавала награда за тая баничка и за това решихме да я направим и днес. И розопроизводството е характерно за вашия край, нали? Да, разбира се. Често ли правите тази баница? Не много често, но вкъщи я харесват, защото малко по-трудоемка, в смисъл такъв, че всяко цвече от розичката се прави на ръка. И бих казала, че тази баница е характерна за по-младици невести, домакини, които не умеят да точат и заради това се използва. Значи ще я моделирате на ръка, но да, няма да точите. Всичко ръчно са. Прави, няма да се точи. Какви други баници умеете да правите? Ами аз умея. Например, права и с готови кори, като ги режа, като както дядовците пушиха някога тютюна. Така се нарязва самата кора и вътре права плънка с 4 яйца пак и 8 лъжици захар и 8 лъжици брашно и орехи, един бак пловер. И отгоре пак другата половина от корите нарязани и се залива с сироп, става чудесна баница. Друга баница и с сирени, с яйца. Сега права си кладенче. През това време трябва да сложим маслото малко да се стопи. Да бъде разгрято. Слагаме една чайна лъжичка обикновена сол. Чупим 4 яйца. Ще стане голяма баница, да, както гледам по продуктите. Да, по продуктите е така. Млекото се слага хладко, предварително сварено. И хладко да бъде, вътре се слага маличката. Се разтваря. И се разтваря, да. Ще престоява ли в млякото или веднага ще ползвате? Маничко така да се разбърка маличката. Другите стени изделям умеете да правите, освен баници? Ми, и кексови. Правя едно плодова пита с ябълки настъргани, също е много хубаво. Подобно на кекса, обаче вместо хем кисело млеко, слага се и две настъргани ябълки. И на ябълките всеки знае, че върви много и канелата се слага вътре и орехи. И става, казваме му, плодова пита, което
децата и внуците ми я харесват. Започва месенето. Да, започва малко. Това е по-трудния процес. Да се събере брашното. Да, да, да. Ще се остава ли да втасва после? Докато се правят розичките, то самото тесто втасва. Защото е дълъг и трудоемък процес. Да, и бавничко става доста, но пък е вкусно. Че във времето опитвала ли сте да точите? Като млада имах баба жива и тя дойде един път, аз живея близо до реката, и тя ме помолих я да правим ювка. Обаче не е много трудно. Така правила съм. А за ювката трябва много точене. Да, да. Точен иска и нали, корите са трябва да бъдат по-дебели. А захар сега няма да слагате, не, така? Захар, не, изобщо захар не се слага на тая баница. Убира се по-малко брашното, докато се умеси. Ето това е едно от правилата. Не се затрупва с много брашно изведнъж, а по-малко привлечено. По-малко, да. Месенето на тестото за баницата напредва. Виждате, уважаеми зрители, как изглежда то. С какво ще продължим сега? Да го преместим в тавата, където ще правим и розичките. Тази голямата? Да, тази голямата. По-твърдо или по-меко тесто? По-мекичко, по-меко тесто става. Сега месото, тестото е готово. Сега другата ми работа е да се късам по-малко от орехчета. Ето такива топченца. Си ги накъсам от тавата. Ето, по-малки да бъдат от орехче. Тавата ще ми дадеш. Да, където ще ги слагам. Които трябва да бъдат горе-долу, нали, едни и същи. От тези орехчета ще се оформят розичките. Да, да. И започвам. Няколко така си накъсам и сега между пръстите, ето това е цялата философия. Права си фитилче, се казва. Слагам го на ръката. Ето така. Навивам го. И си го слагам в тип сиката. Това е цялата философия на баницата. Която е много вкусна, понеже и с масълце. И се прави, когато ми са децата в нас, ми помагат и става по-бързичко.
Те така ще се останат да втасат и тогава ще се изпечат. Аз докато правят другите, те се втасват. Разбираш ли? Ние слагам да втасвам и така постепенно. Мажат ли се отгоре не, с нещо? Не, нищо. Абсолютно това е цялата философия. Повече сладки или повече солени тестени изделия предпочитате да правите? Ами, мъжа ми е диабетик и затова наблягам повечето на по-солените ястия и сладкиш. И сладкиш? Ами, баницата е, например, е права с сирени. Разбирате ли, сирени яйца, плюс това харесва той много зелник, моят мъж. Има права често. Зелник с какво? С зеле, кисело зеле. Да. Ето това. А сладки торти правите ли? Да, права. Една много интересна също торта. Шахматна се казва. На 4 блата е пича. Двата са жълти, двата са кафяви с какао. И с 4 чиники различни по големина ги разрязвам и с крем между тях и наотгоре с сметана става много хубаво. Който дойде, като съм гощавала, нали, посрещала гости, казва, че ми харесва и даже е по-хубава и от купината. Много е хубава. Някой път, като дойде, ти ще ви направя. Обичате ли сте рожелезарци да посрещате гости? Да, обичам и. Тук искам да кажа за нашите зрители, че бяхме чудесно посрещнати от вас тук в Дома на традициите. Благодарим ви за гостоприемството. Обичаме да посрещаме гости, приятели. Ето. Уважаеми зрители, тавата е почти пълна. Остава последната розичка да бъде поставена. И още една. Да. И процесът завърши поне на този етап. Да. Какво следва сега? Да, запечени. Тя ни втасва, тъй като вътре маята е с топло, прясно млеко и е втасала. Колко време ще се пече? Близо половин час. Добре, поставете я във фурната. Може да я поставите, да? На колко градуса ще се пече? Аз я слагам на студена фурна да я печа на 220 градуса, близо половин час. След като се изпече, се прави сиропа. Ако тя е топла, когато я извадя, сиропа е студен. При положение, че е стинала вече баницата, правя пък топъл сироп обратно. Това са правилата. Да, това са правилата за баницата. Много е сладка, да бе сладко. Ще я видим след малко изпечена. Около фурната сме с госпожа Малакова, защото е време да извадим вече изпечената баница, да видим как изглежда. О, чудесна! Доволна сте? Доволна съм, много. Сега ще оставим малко да изстини, за да направим сиропа, защото студена баница с топъл сироп ще направим. Ето е баницата. Сега ще ви помоля да се застанете на мястото, където да приготвите сиропа. Сиропа ще включва вода и захар. И една ванилия. Може и една ванилия. Като количества, какви са пропорциите? 800 грама захар и 1 литър вода. И една ванилия слагаме. Ванилията съм я сложила предварително. Водата като заври, за да стане сиропа по-хубав и на 2 минутки трябва да ври. А след като се залее баницата, трябва ли да престои известно време да, с сиропа? Хубаво е, тя много поема, тъй като няма захар и сироп доста поема. Така трябва да се напълни тавата догоре с сиропа. И се остава поне една нощ да престои? Необходимо ли? Не има 5-6 часа, е хубаво да се зави и така. С едно мисалче да поеми сироп. А
вероятно захарта трябва да се разтвори напълно. Напълно, и да, и да заври водата. Да. И на две минутки казах, трябва да ври. За да стане по-гъстък сиропа и по-сладка. Мисля, че това е момента, в който трябва да залеете баницата. Докато се напълни тавата. После, ако, когато поеме, доливате ли пак или не е необходимо? Да, някой път зависи, някой път се долива, зависи от големината на тавата, разбира се, нали? Ако е по-малка, по-малко ще се събере. Ако е по-голяма, обикновено това излиза много, даже и по две тави от тая доза съм правила. И затова доливам винаги. Това е. Благодаря ви много за тази рецепта. Жива и здрава бъдете и да правите още много баници, торти, пити, да радвате близките си хора. От нас, от Фолклорна трапеза, до нови срещи. И аз благодаря и да ви е сладко. Уважаеми зрители, сега си запишете продуктите за баницата на Рози. Баница на Розички. Необходими продукти. Брашно около 1 кг. Яйца 4 броя. Прясно мляко 200-250 мл. Сол 1 чайна лъжица. Масло 1 пакетче. Мая 1 купче от 40 грама. За сиропа. Захар 800 грама. Вода 1 литър. Ванилия 1 брой. Мама не! Уважаеми зрители на Фолклорна трапеза, сега ще имате възможност да видите едно от пролетните ястия на село Старо Железаре. Нарича се копривена каша и основната съставка е, както се подразбира, коприва. Прясна коприва, нали? Да, прясна коприва. До мен е Васила Атанасова, която ще представи рецептата. Нека първо да кажете какви продукти още ще включва тя. Първият продукт е, това е това копривата, както казахте вие, първото от пролетните ястия, които правим в Старо Железаре и най-вече по време на пости. След това ползваме лук, сол, червен пипер и брашънце. Това грамаж за една порция ли или не, за две? Това е грамаж за две порции.
Копривата откъде я набрахте? Копривата си отглеждам в къщи. В двора си отглеждам, на две места я отглеждам. Едната на сянка, другата, където имам хубаво местенци. Режа си от копривата, после си я поливам и продължавам така. Използвам копривата. Пролетно време тя се използва за прочистването на кръвта. Пролетно време си правя чай от копривата и на есента през месец септември пак си правя чай от коприва. А сушите ли за зима? За зимата е суша, защото едното от внучетата ми има анемия и копривата много си ползва при анемия. Тя съдържа голямо количество желязо, доколкото знам. Така, поддържа желязо и затова е много подходяща. Но също и сушената коприва на зимата, когато я ползвам, тя също се попарва. И тази се попарва сега, и сушената, и тя се попарва. Сега първото, което трябва да направим, какво е да я попарим? Първото, което трябва да направим, да я почистим и да я попарим. След като я попарим, се нарязва на ситничко и тогава вече започваме цялата процедура по копривната каша. Добре. Пари ли? Копривата пари много и затова бира е с ръкавици е бира. По-младите връхчетата? Да, по-младите връхчета и другата и тя става. Гледам да няма отдръжките, да няма много. Ето така, попарваме, след това водата е завряла, слагаме да се попари, след това я нарязвам на ситничко, слагам лукчето, слагам малко водичка да поври, слагам брашънцето, след това червения пипер слагам и накрая брашънцето, бъркам и след това да ви е сладко. Какви други зеленолистни зеленчуци ползвате тук в Старо Железари? Какво най-често готвите? Старо Железари ползваме, както ги ползваме сега, например, ползваме лапаника и той леко се попарва и слагаме и киселик, за да може киселика също си го отглеждаме в киселец. Кисече е по-киселко. Слагаме тихо, набързо. И киселик правим, лапаника го правим на чорба, му казваме ние, с ориз и го правим с ориз на гъсто и след това с кисело млекце. И много вкуси. Копривена чорба правите ли също? Копривена също, копривена. Да, правим си и копривена. Каква е рецептата за нея? За нея също копривата си я попарваме, слагаме си и морковче, слагаме си и лук, морковче, попарваме копривата, слагаме копривата вътре, след това ориза, застройваме се и готово. По-младичките по-бързо пипат, ние вече по-възрастните. Справяте се. Справяме се горе-долу. Като си кажат децата, че ще си дойдат, малко по-рано започвам и да. Пък и те ни помагат. Нали? Ето така, готови сме. Сега я слагаме да се попари. Ето, попарваме. Колко време трябва? Ами, зависимост от силата на котлона. Ама повечко трябва да се попари. Тук сол се слага? Не, сол не се слага. Сол слагам солта, когато сега почвам да лука да си нарежа, докато копривата се попари, аз си нарязвам лука. Какви други пролетни ястия правите тук? Постни. Мето фасула го правим. Така на фасул на гъсто, правим фасул с зели, правим, казваме му, зели на калпаци, правим един, но то с ориса прави, само че зелито е по-наедро нарязано, докато другото зели си го накълцваме на ситничко, а това е по-наедро нарязано и става хубаво ядене постно. Също зели с ориз правим, както
това го видяхте тук със смисъл, само че без смисъл го правим. Сърми, лозови сърми, приготвили сме си лозови листа рано на пролет и правим и лозови сърми правим. И от лапаник правим сърми, като си го попарим, но от лапаника много леко се попарва, защото то се къса. Да се скъса. Вбиването, да. И взели ви сърми, това са почти постните ядене, които тая клинчурба, дето я правят старите хора, но ние по-младите. А опитвате ли от съвременната кухня да правите рецепти, такива модерни? Опитваме, даже гледаме това предаване, редовно си го гледаме. Ето, Лука не е готов. Учите и от телевизията? Да, вече. Учим и от телевизията. Вие младите правите само от телевизията. А то ние си правим и стари наши ястия, каквито си ги знаем. Оризова чурбичка си правим. Нарязваме си морковчета, нарязваме си лук вътре, сложим си ориза, след това си направим кавармата, също става хубава супичка. Дали е попарена вече купривата? Поумекнала ли? Поумекнала. Може ли да се вади? Може. Слагаме си олиото. Минаваме към втория етап от рецептата. Слагаме си лука и мъничко сол да умекне. И слагам мъничко, една-две лъжички водичка, малко да поврят, заедно с лука. Ето така. Да умекне по-лесно лука. И да не се случи някой път, когато се залиши готвачката, да пригори лука. Нали, разбирате? Активно трябва да се бърка, коклона е силен. Не много активно, после като съм сложила водичка, не се бърка толкова активно. През това време, ако имам настроение, може да си попея малко, да ми се махнат малко. Добре, аз съм готова да слушам. Коя песен ще чуем? Сега. Хайде, хайде. То пред телевизия ни се пее много. Сега падам брашенцето. Всъщност то ще сгъсти и ще направи кашата, за която да, говорим. Да, ще сгъсти, да. Да се прикрижи брашенцето. Трябва да кажем, че тук всички продукти са домашни. Да, и купривата, и лука, и червения пипер. И всичко си от градината, само брашеното, червения пипер. Произвеждаме си го ние. Знаем си всичките тънкости. Колко да го държим на слънце, за да се изпече хубаво, колко да е изпечен, за да може да се урони и да стане хубав, иначе става на топчици. Колко време се суши пипера? Зависимост от слънцето. Ако по-топло слънцето, за 1-2 дена е готов, прибираме си го и на есента. А по някой път, ако намерим майстор да ни го смеля веднага го носим още рунлив и става хубав. Значи в домашни условия как го смилате? По-преди в домашни го чукахме с специални ни такива, казвам им, кутилчета.
и с, специално с тия котелчета си го чухме и си го присяваме, си го пресичи. А сега вече при тия условия по-лесно става. Как се разбира кога е готово? Ето. И така, като го подушиш, то по-друг такова. На наготвен. Да. Слагаме сега и копривката. Настъпи моментът да, за нея. Да. А когато я правим със сълнинки и слагаме вече водичка. Ето, това е копривката. Ако искаш да стане вкусничка и сега по съвременния начин, но аз я правя както някога баба я правила, сложим си малко черно пиперче, ако обичате, съпруга ви и вие ако обичате, слагате малко червено пиперче, може да сложите малко кимьонче и става чудесно. Сирене върви ли с тази каша? Върви. А с сланинки най-хубаво. А яйца? А. Това е по най-старовремския. А сега си я правя, разбивам си едно яйчице, да слагам вътре и готово. Тоест, при нашата камера показахте най-стария вариант да, на тази рецепта. Най-стария вариант на копривата. Днес, сега... който иска, може да добавя продукти. Да, да. Сега ви казах, кимионче можеш, още медичко, медичко ще иска, даже и още малко ще иска медичка. Колко гъста трябва да стане Ми като кашичка, да. Като кашичка. А когато правите като да за супичка, по-рядичка, водичка. Бързо става тази рецепта, да, наистина. Лека е. Лекичка и я оставим така, че вода няма повече, ще оставим така. Може с наклон към камерата, за да, да видят. Ето. Тя ще се сгъсти и след това малко ще се сгъсти. Ето тук има една купичка, в която ще ви помоля да сипете от копривената каша, за да видят и нашите зрители гъстотата. Наистина изглежда много добре и уха е много приятно. Ще ви помоля сега да сипете ето в тази купичка една порция. Заповядайте тук. И за да видят и зрителите с каква гъстота е, как изглежда. Доволна ли сте от резултата? Да. Аз благодаря много за тази старинна рецепта, която показахте на нашите зрители. Важно е да се помнят традициите и да се показват на младите. Живот и здраве ви желая и продължавайте да пеете в състава за автентичен фолклор, да посещавате различни фестивали, помнете старите песни и старите рецепти. Благодаря много и аз. Уважаеми зрители, ако искате да си направите тази рецепта в дома си, сега е момента да запишете необходимите продукти за нея. Копривена каша. Необходими продукти. Коприва 500 грама. Лук 1 глава. Брашно 3 супени лъжици. Червен пипер 1 супена лъжица. Олио 30 грама. Вода 200 мл. Дошло е време, раздяло, с любито да се разделим, с любито да се разделим. Ни лесно ще се разделим, но мъчно ще се забравим.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 15-то издание на фестивала ще се проведе от 19 до 24 юни 2019 година на територията на южните черноморски селища Царево и Китен. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА очакват за участие хиляди радетели на стародавните фолклорни традиции и пазители на културната памет на различните етноси и нации. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Уважаеми зрители, следва да видите как в Старо Железаре готвят мръвки с ориз и кисело зеле. Ще ни приготви тази рецепта Леля Цвятка. Ще ви помоля да се представите. Аз съм Цвятка Радева, Старо Железаре. Тук сте си живяла, тук сте родена? Тук съм родена, живяла съм в Хисара, след като се пенсионирах, се прибрах в Старо Железаре. Познавате традициите на селото? Да, да, познавам ги. По всяко едно време може да се сготвиш това ястие. Защо? Защото зелето, слагам зимно време зелето в бидони, в
изтасва зелето, нарязваме си го, слагаме си го в буркани, запечатваме, варим го и може да се използва целогодишно. Нека да изброим основните продукти, които ще ползвате днес. Ами първо слагаме водата да заври, да, в тенджерата, слагаме месото, олио, ориз, червен пипер, сол и зеле. Така, сега първа сега стъпка. Слагаме, да, първа стъпка слагаме месото в тенджерата. Самата вода ще я откусявате ли по някакъв самата начин? Самата вода, сега като заври, обираме отгоре пяната и слагаме малко солчица, да могат да поемат, да поеме месото. Сега следва да изчакаме месото да заври. Да, сега следва да изчакаме да заври водата, да можем да го пяним. Да, да махнем пяната, слагаме солчица и след това свалиме месото, слагаме другата тенджера, слагаме олио и слагаме първо ориза. Запържаме го хубаво ориза и след това слагаме зелето. Обаче на ориза малко солчица на него му слагаме. Слагаме зелето, след малко като се изпържи зелето, слагаме червен пипер. Слагаме вода и нокам 3. И като заври тази вода в тенджерата, слагаме месото. Умесваме ги и ги слагаме в тавата и ги слагаме да се печат. Звучи интересно и вероятно ще е много вкусно ястие. Да, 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 киселко. Сега изчакваме да заври пилето и след това ще продължим. Пилето вече завря, следва да се махне пяна. Да. Ето, това пяната трябва да се отпяни. И след като го отпяним, слагаме сол. Това домашно пиле ли? Това е домашно пиле, да. И за това се налага предварително да ври. Да, предварително да ври, за да може малко да се свари. И след това го слагаме и се запича. До пълна готовност ли трябва да е сварено или полуготово? Полуготово трябва да бъде, защото като го сложим в тавата, то се допича там. Ето, сега е готово. Слагаме и сол, за да може месото да поеме. И с месото може да се каже, че сме почти готови. Уважаеми зрители, пилето е почти сварено, затова сега ще го отместим от котлона и ще продължим с приготвянето на рецептата. Голяма тенджера сте приготвила. Голяма тенджера, за да може да се събере и ориза и зелето да бъдат заедно. Слагаме първо олиото. Чакаме малко да се припържи, да пригори олиото и слагаме ориза. И други рецепти имате тук с пилешко месо в Старо Железаре? С пилешко месо много рецепти имаме. Може да се вари, да се направи яхния с него. Каква лучена яхния? Не, лук, картофи, ими домати, такива работи се слагат, всичко се слага. След това лучената яхния е само с това, само с пилешкото. И се прави за пръшката. Друго, печено с картофи става, много хубаво, да, на фурна. В това се слага и много хубаво става печено на фурна. Много, много неща могат да се направят с пилешко. Тук имате една много характерна рецепта, нарича се лучено пиле. Да, да. Ще припомня на нашите зрители, че екипът е снимал приготвянето на тази рецепта преди години, при първото ни идване в Старо Железаре. Няколко думи да кажете за това лучено пиле. Да, сега и наскоро пак имаше екип да ни снимат. Аз лично правих лученото пиле. И то се прави много лесно. По същия начин слага се водата, слага се месото. Обира се също, пяната се обира. И след това, след като се свари месото, се прави за пръшката. Олио, брашно и червен пипер.
И след това, за да стане по-вкусно и за да се каже, нали, че е лучено билие, отделно чукаме в една купичка чесън с оцет. И който иска, за да стане, нали, като лучено пили, се слага от оцеда и чесъна. Кога се приготвя това лучено пили? И това може да се приготвя по всяко едно време. Има ли пили, може да се приготвя при всяко едно време, целогодишно. А вие в Старо Железарево продължавате ли да се отглеждате пилета, кокошки по дворовете? Ами, ей такива като мен пенсионерки, които се завръщат сега по-скоро, гледаме си. Даже имаме и прасета. Аз в момента имам две прасенца. Те си гледам, кокошки си гледам и пилета си гледам и след като пораснат, колим ги и си ги слагаме в буркани. Защото в буркана става хем по-вкусно и хем по-бързо ядене. Може на момента отваряш буркана и да ядеш пилешкото. И така ги правим и сега преди във фризерите, сега за по-лесно ги слагаме в буркани. И се отглеждаме. Хората се свикнахме тук и се отглеждаме пилета много. А зеле е домашно ли това зеле? Зелето, да. Зелето си е домашно. Сеем си го в двора, си го сеем. Съдим го, след това нали, режем го, слагаме в бидон. И след като в таза стане киселко, го слагаме, режем го, го слагаме в бидона, го слагаме цяло. Цели зелки ги слагаме. И като в таза режем го, и го слагаме в буркани, затваряме го, варим го половин час, да почти да е сварено. И целогодишно си използваме него и си имаме ядени за цяла година. Какви други селенчуци са характерни за вашия край? Какво друго гледате по дворовите? По дворовите чушки, капия, лют пипер, краставици по същия начин си гледаме. Домати. Домати също много се правим в буркани. Белини домати. Защото на момента, нали, отваряш го, бурканът е готов, обелен и си го използваш. Всичко, пътладжан, почти всичко се отглеждаме в къщите. Вие спомняте ли си в детството, кои са били най-често приготвените храни в дома ви? И кой основно е готвил? Бабата, майката? Основно? Почти всичко е така, някога, нали, си съдили в дворищата и обикновено е готвила бабата. Да, бабата е готвила. Сега слагаме зелето. Обаче, като има внуци, които да са при тях, също тя помага, за да може, нали, по-бързо да стане, да се приготви. Сега слагаме в тавата. Може да ми помогнете. Да. С удоволствие. Да. После ще се подреждат. Да, после ще подредим месото. Разкарваме, понеже токът се сипва, отсива на едно место. Допълнително вода няма да се добавя? Не, допълнително вода не се слага, защото това го направихме ориза. Той се запича и е готов, едно към три. Да. Едно към три го правим. Всичко е в полуготовност, да. Само маничко вътре. Полуготово, сега само го слагаме, за да може, нали, да водата да се запече малко, да добие съвсем и друг вкус. И вероятно ще е гъста да, гозма. Да, да, да. Вие пеете ли към групата за автентичен фолклор? Да. Кога? Пеем, получаваме от 2010. От как съм се пенсионирала? Да, от как съм се пенсионирала. Тук се додохме и на много места ходим. Много сме организирани, даже сега в момента, други ден, в събота ще ходим на Одрин. Доволна ли сте от групата, от атмосферата в нея? Какво ви дава присъствието там? Ми не присъствате, като идеме медали, без медал не сме си дошли. Вътрешно как възприемате? Вътрешно, не, вътрешно добре сме, нали, разбираме се колежките, организирани сме, решаваме, тръгваме някъде, организираме се с корзейки, ходим си. Чудесно.
Сега, уважаеми зрители, следва да поставим тази тава в урната и да изчакаме да се запече яденето. Уважаеми зрители, стигнахме до обещания момент, в който ще ви покажем как изглежда вече завършеното ястие. Ще ви помоля да извадите тавата от фурната. Оставете я тук. И сега може да сипем една порция. И на всеки, нали, се слагаме по една мръвка и от зелето от ориза. Ето. Добре ли е на гъстота, така ли трябва да изглежда? Да, изглежда много добре. Тук има ли традиция в отношение на това, каква част от пилето, на кого трябва да се сервира в дома? Някога старите хора така са правили. Който е чорбаджията, най-възрастният човек, на него се слага най-хубавата мръвка. Коя? Кълката. Ето, е това, е тази мръвка. Се слага, да, кълката, най-голямата кълка се слага на чорбаджията. А домакинята? Домакинята за някаквата остане. И за нея се има мръвка. И за децата. Да, и за децата вече. Но за чорбаджията е най-хубавата. Аз много ви благодаря за тази рецепта, която показахте на нашите зрители. Това е последната рецепта тук от Старо Железаре, която включваме в това издание на Фолклорна трапеза. Гледайте ни и следващата седмица. Кисело зеле с ориз и домашно пиле. Необходими продукти. Кисело зеле 500 грама. Ориз 200 грама, пиле 1 брой, олио 50 мл, червен пипер 1 супена лъжица, вода около 500-600 мл, сол 1 супена лъжица. Yeah.